ценностите в Европейския съюз. С финансовата подкрепа на Главна дирекция комуникации на Европейския парламент. Базираното в Брюксел онлайн издание Euroactiv съобщи, че номинираният за председател на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер е настоявал пред Пламен Орешарски да предложи Кристалина Георгиева за нов мандат като еврокомисар за поста вице-президент на комисията и върховен представител на Европейския съюз за външната политика и сигурността. Както знаете, днес пленарният ден на Европарламента в Страсбург ще започне с обсъждане и гласуване на кандидатурата на Юнкер за първия пост в изпълнителния орган на Евросъюза. Още за това от Силвия Великова. Здравей! Добро утро, господин Митрочев, за 15 и половина. Това е най-точно. Това е най-точно. Това е най-точно. Това е най-точно.